Веднъж влезли в еврозоната, решим ли да напускаме, губим всичките ни пари. По подобие на известния рефрен от хотел Калифорния на Eagles, да влезеш в еврозоната е възможно по всяко време, но за една малка държава като нашата, излизането оттам би било практически неосъществимо. Гърците научиха този урок по трудния начин през 2015 година, когато на референдум те отхвърлиха спасителния пакет и мерките на остеритет, предложени им от тройката, Европейската централна банка, Европейската комисия и МВФ. Тяхното охи или не практически означаваше, че те ще бъдат принудени да се върнат пак към гръцката драхма. Това обаче се оказа невъзможно, тъй като новата драхма нямаше да има никаква стойност, сиреч гърците щяха да загубят всичко. Единствената държава в еврозоната, която може да си позволи безпроблемно да излезе оттам и дори да придобие по-силна валута при това свое излизане, се нарича Германия. Ето защо, въпреки резултатите от демократичния референдум, гръцкото правителство избра по-малката от двете злини и се подчини изцяло пред изключително тежките условия